Начинът, по който се държеше с нея, беше неуважителен към мен. Боли ме, когато се преструваш, че не виждаш как ме наранява това. Моля те, това ли е пак? Не прави от мухата слон. Преувеличаваш, както винаги. Просто си говорех с нея. За теб може да е муха. За мен е разпад на доверието. И не е за първи път. Всеки път, когато ти казвам «боли ме», ти ми казваш «измисляш си». Защото наистина драматизираш. От всичко правиш проблем. Не е проблем, че си говорил с нея. Проблемът е, че не уважаваш границите ми. И още по-големия проблем е, че отказваш да видиш как това ме наранява. Ти винаги искаш да излезеш права. Не. Искам човекът до мен да чуе какво чувствам. Да не ми казва какво трябва да усещам. Да не омаловажава болката ми, само защото не му е удобна. Много драматизираш. Не съм драматична. Просто повече няма да мълча, когато се правиш, че не ме виждаш. Или ме чуваш, или ме губиш. Никой няма право да определя колко голяма е болката ти. Истинската любов не омаловажава чувствата. Тя ги чува. Жената котка не вика, но когато говори и не я чуват, тя си тръгва.